Сега вече би трябвало да се чуваме с Антон Чавдаров. Добро утро! Добро утро, да, наистина. Надявам се всичко вече да е наред. Аз съм заедно с хлебопроизводителя Димитър Бакалов, с когото ще разговаряме на темата, ще се отрази ли така намаляването и всъщност заличаването на ДДС-то на хляба и на брашното, на цената на хляба. Господин Бакалов, знам, че не сте особен оптимист, че това ще се случи. Ще се случи ли, ще поевтине ли хляба след свалянето на ДДС-то? Според мен това няма да се случи, защото първо всички икономисти знаят, че определена една цена на ДДС на един продукт, то не се образува само, казваш, 20% е ДДС и ги плащаш. В него влиза брашно, сол, вода, транспорт, всичките на тези неща, които имат ДДС на тех, и чак тогава накрая се стурнира колко трябва да внесеш в бюджета. И зато и мисля, че това нещо няма да може да повлияе. Второто, при всички е различно, защото много от производителите работят на газ, тези други работят на ток, другите работят на дърва и по малките фурни по селата. Така или иначе и това и тойка не може точно да се определи кое, колко ще падне и какво ще падне. А най-важното нещо, което е, никъде не се говори за увеличение на заплатите на хората. Откъде ще дойде това увеличение? Как ще паляме цената на хляба, а следващия момент ще увеличаваме заплатите на хората? Просто това много трудно ще се получи и надали. Могат това да го направят на някои по-голями заводи, които са определено ползват някои помощи от държавата, за да могат да регулират това нещо. Но малките фурни, малките предприятия, малките фирми, които работят и разнасят с транспорт по селата, с километри карат хляба, просто аз не мисля, че това няма да може да се получи. Въобще няма да се отрази с нито една стотинка. Ами то в този момент 1-2-5 стотинки не са фаталните или 10. Мисля, че никой няма да говори за 5-10 стотинки, защото вече 10 стотинки не струват се нито са едно една стотинка. Инфлацията е толкова голяма, инфлацията и тя продължава, тя не спира до тук. Ето, увеличението на тока пак е повече и с така нататък всичко това нещо продължава. И докато не се спре тази инфлационен процес, да знам, или поне да се укроти, айде, ако не напълно не се спре, винаги ще продължава напред. Никой не коментира, че пшеницата, която работиме в момента до сега, е от миналата година, а тази пшеница беше между 35 и 40 стотинки миналата година, а сега ще е 70. От 70 нагоре, до лев, лев и 20, ще е хубавата пшеница, която ще влиза с мелниците. Това означава, че има още доста по-голямо увеличение на хляба, защото няма как да се получи миналогодишната пшеница, тя и да има някакви резерви, те ще са много малко и временно, не могат да са постоянно. Така или иначе, на следния месец, септември, октомври, ще чакаме ново увеличение. Може да е по 5 до 10 стотинки нагоре, но все ще продължава нагоре. И ако мярката с ДДС по никакъв начин няма да повлияе на цената, коя конкретно мярка вие виждате като евентуално работеща в този момент? Така че цената на хляба да пада. Да не стои на това ниво, да не се вдига, а да пада. Единственото начин, в който може нещо да направи правителството, е това. Тези 1 милиард, които ги бяха подготвили за закупуване на пшеница, да ги дадат на субсидия. С допълнителна субсидия, която да влезе в мелниците, в пшеницата, тази пшеница, около 1 милион и 200 хиляди тона пшеница, да получи допълнителна субсидия, която да се получи така, че пшеницата да падне на 50-60 стотинки, да падне под даже и малко по-надоле, и тогава да се получи така, че брашното да остане до 1 лев и хляба да остане на около 2 лева. Оттам нататък всичко друго, което се прави, просто е само камуфлаж и разговор на политиците. А моментната цена на хляба, тя реална ли е? Изравнява ли вашия баланс? Имате печалба или по-скоро работите на загуба или сте на равен? И това е много относително. Значи имаше месеци, когато тока, енергията беше много скъпа, всички работиха на загуба. Но това беше доброто, че беше 1-2 месеца, не беше постоянно. Ако така продължаваше това нещо, щеха много фирми да фалират, да затворят и да се оставят. Много трудно да се работи. Не може да се говори за печалба на този етап при такава инфлация.
Не може да има 40% инфлация и да кажеш, че работиш на печалба. Това означава, че трябва да работиш на 100% печалба, за да може инфлацията да ти изяде 30-40%, допълнително другите неща, заплатите на хората и те да ти изядат и тогава да останеш на печалба, което е невъзможно. Стигна ли българинът до момента, в който намалява консумацията на хляб заради цената? Или още сме далеч от този момент? Ами, това е много трудно. Няма никакви такива проучвания, няма никакви такива доказвания, че намаляването на дигната на цената намаля хляба, защото пък основното и всичко друго се увеличава. Така и не, що ако намали хляба, трябва да го консумира нещо друго. Но по този начин, както върват нещата с пшеницата и с храната, и месото ще върви нагоре. А що ми то ще върви нагоре, то е какво? С чушки и домати не може да се живее само. Това означава, че или хляб трябва да се увеличава, консумацията, а ако се дигне много цената, тя ще намаля консумацията за сметка на някои други продукти. И как оцелявате вие малките производители, малките хлебопроизводители? Ми на този етап е доста трудничко, просто оцеляването е борбата. Намалихме хората, намалихме разходите, намаляме всичко по-малко, намалихме обектите, карах на, имах 10-12, сега имам 2-3 обекта, намаля се всичко по-малко и така нататък. И се събираме се, имах счетоводство, нямам, почти го намалих, само един счетоводител си имам. Имах допълнително работници, шофьори, техници и така нататък. Всичко това е отпадна и по този начин, като се събираш и чакаш да ми дойдат по-добри времена. Споменахте, че през есента очаквате ново увеличение на хляба. Доколко очаквате да стигне? Ами аз мисля, че всички знаят коя е пшеницата в Париж, в Вашингтон, всекъде в Чикаго, където се продават на борси. Всички борси го дадат. А щом като борсите върви около 70 стотинки основна цена за закупуване на пшеницата, това означава, че и при наше 70 стотинки или 80, между 35 и 40 евроцента. Това означава, че и при наше стигне 70-80. Но тази пшеница е общата, а иначе по-хубавата пшеница, която ще се говори, че ще бъде от лев нагоре. Това означава, че ще има доста по-голямо увеличение на хляба. Колко горе-долу ще ими стане хляба? По тая логика, която се дава за пшеницата, трябва да има поне най-малко още 50-60 стотинки на хляба нагоре. Което вече... Вече отива към 3 лева. И тогава? Така продължаваме. Докато не се спре инфлацията, това не може да спре. И нищо няма да спре. И месото ще се дигне, понеже храната за животните ще бъде по-скъпа и смеските ще бъдат по... И то ще продължаваме напред, докато дойде в един момент някакви управници, които могат да спрат поне инфлацията. Докато не се спре инфлацията, всичко ще върви нагоре. Не може да се спре. Какво все пак ще спестите след това сваляне на ДДС-то? Как ще ви се отрази реално? Аз мисля, че реално почти няма да се отрази на никой. Защото ДДС-то на един хляб не е само 4 стотинки. Това не се внася в държавата. На 2 лева хляб да внася 4 стотинките. Защото за да внесеш, то се внася само разликата от ДДС-то. От брашното, от солта, от водата, от транспорта, всичкото ДДС, което ползва фирмата. И чак тогава се внася разликата в държавата, бюджета. И де-факто то няма, не е толкова много. Както го казват, че е 4 стотинки. Това не е вярно. Добре. Благодаря ви, господин Бакалов. Димитър Бакалов, хлебопроизводител от Благоевград, който е така сериозен песимист по темата с ДДС-то на хляба. Очакванията са неговите са през есента цената на хляба да се вдигне още. Благодаря, Антоне, на теб и на твоя събеседник. Чухте, въпреки отпадането на ДДС-то за хляба и брашното, хлебопроизводителите смятат, че това няма да се отрази на цената, тя няма да тръгне надолу, точно обратното, защото инфлацията ще продължи да расте в страната.